политическите партии не изпълниха визията си в прехода. Те предадоха идеалите на парламентарната демокрация, предадоха надеждите и илюзиите на хората, които бяха наложени. Когато ние гласувахме за БСП, трябва да се отговорихме дали получавахме социално. Когато гласувахме за СДС и БСП, трябва да се отговорим дали получавахме демокрация и пазарна економика. Когато гласувахме за Обединителя, трябва да се отговорим дали не гласувахме за метаморфозите в ПТК и външния дълг. Когато гласувахме за ГЕРБ, трябва да се попитаме дали гласувахме наистина за европейско развитие. Със сигурност не. И ако тези партии са толкова различни, отлично знаем, че тя ги обединява само едно единствено нещо и това са парите. Доказателство за това е и отношението на всички парламентарно представени партии към Европейската директива да се откажат от държавните субсидии. Субсидия означава помощ и на нея имат право само хората на равностойно положение. Няма нужда хора, които взимат огромни заплати, да харчат още над 50 милиона лева. Партийните клики криминализираха партийния политически живот. Партиите се превърнаха в убежище на политиците и на политическите елити да се стобиват с поминък. Партийните клики ограбиха партиите от членовете им, ограбиха ги и от гражданите. Партийните клики по безкомпромисен начин ограбиха и хората в прехода. Ако трябва обаче наистина да търсим шампион в това ограбване, то наистина последното, което се случи с „Булгартабак“, титлата задължително се полага на Бойко Борисов. Не може човека, дошъл на власт съобщението за прозрачност, да твърди, че не знае на кой е продал „Булгартабак“. Не може да продадеш на някого един сектор, един отрасъл от икономиката, заедно с съдбата на стотици хиляди хора, да твърдиш, че не знаеш на кого се продава. Бледнее ограбването пред тази кражба и на БГА „Балкан“, и на БТК. Днес управляващите наистина продават дял в държавното управление на черната икономика. Докато парадират, че се борят срещу сивата икономика, те генерират такава и още повече генерират черна икономика. Изборите в България, особено предстоящите, се превърнаха в най-голямата перачница на парите. Партийните клики, ръководени от доказани тясно партийни, дори партизански интереси, берат черните пари, мръсните пари и ги превръщат в политическо влияние.